направихме. И здравейте, приятели, както помниме, тук се знае, вече направихме това, пещерата ето там и нещата. Време е да си тръгваме. Не. И щете, че аз малко читнах тук. Аз да читна. Малко направих грешки. Без исках, не се осъзнах кога е, защото съм доста се обърках. Сега, мисията ни е да вземем овца, защото да си направим легло. В този епизод ще търсим овце, докато не намерим. Това ще не е нашата цел. Ето тук в тази поляна доста овце се спалнаха, че аз малко исках да разходя да видя света. И ето тази поляна, която имаше доста. Но не знам сега къде са. Каква е тази планина, бе? Я малко месо да ни дадеш. Даже не спална месо. Какво прасе, карава? Окей, вече мина поне 1 минута от видеото, ако не се лъжа. Така. Окей, хора. Там има ли нещо? Не. О, овца, окей. За 1 минута намерихме една овца. Другата овца трябва ни само бейли. Чуете, че да знаем, че козините ще са в нас. Ще стане тази козина при нас, да се знае. Сигурни ли сте, че можем да се качим и да намерим още овце? Дай ще се качим, рискуваме. Ще го направим вече за доста време, така че... Айде. И както обещах по един ден. Ето, вчера беше първи епизод и сега да се втори епизод. Айде. Това е първият етаж. Напишете долу в коментарите, ако сте фенове, дали искате направо тук да живея. Ако майка ви и баща ви позволява да пишете. О, 2 овце, а не само една. О, 3. Добре, че дойдох тук. Можем направо да си направим второ легло. Ещете са, искам да си направя легло, да съм сигурен, че ми е готово и вече мога. Ето. Добре, свършихме мисията. Добре, втората ни мисия, защото свършихме нашата мисия, да търсим храна. Сега ще убием те. Ще буквално оста 20 секунди. Миналото видео се обърках на това време. Окей, има 10 секунди, така че давайте по-бързо. Цак, убихте. И 6, 5, 4, 3, 2, 1. И чао, приятели.